Ajde, ti pušiš ga. Kako godini si? 16. 18. Prav? 18 si. Ne pušiš. Kaj? Ovo toliko mnogo. Kaj bo? Koliko? Ние пушим от 5 клас, той... Па, къде подай на мене запалката оттам? Ти си към тебе. Ти отгапушиш ти. Той пуши от... Той ми е кажал много пъти, бе. Не, от 20 години пуши. 22 години, та съм много. Не, за 20 века пуши. В казармата. Не, в казарма. От толкова късно си пропушил. Ще така. Кой те научи? Или ти запали една? Зад ти пеш заедно пари. Той не пуши вече. Не пуши, но пуши. Чуш, така че ще стои го. Дай да зафо. Това какво да е? Ти пушиш. Али, Много боро. Я пия. колко пари спия? 5 лава. 20 лева. Да. И водчицата па аз побарал. Нямаше долу го пиете, кое да ще. Ако няма. Да вземи си от тука. Тук няма, не. Има ке. Няма, бе. Питай, че виж, че има. Няма, бе. Има, ма е много скапо. 3 дещо е. 3,80. Колко грама? 200. Това ще. Вземи си едно чило вече. Стаменец. Ето, дека е. То от дома се е дека. Бабата? И тя... Ти от разлог беше на купи си. Кои бега? Най-юго. Да не продаде па телефона. Не. Не мой, чувай го. Шум. Дай да го видим, извади. Нега, нямам. Дек, Се взема. от не го носи с тебе. Оти, влизаш се вече. Ма вика, аз се изпреместил на горния етаж се. Нагоре е така. О, типа. Отдолу е много тъмно. Горе светло е. Със светла е на втория етаж. Там в една стая. По-легло има горе. Ето, тя е без ръко. Вода, всичко си имаш, ток. Само един телевизор да си вземеш. Най-убаво си вземи един, немата. Разлог си имам. Да, разлог си имам. Ето е изгорело всичко, Не е ке. изгорал, как е. Една стая е изгорал. Тъй, идиш в разлог или? Не. Не, тука си е полво. Тук е по. Вгодо малко. Да вземи си телевизора си го докарай тука. Ти пръв като си се живееш в разлог, тука не дождаше ич. Е ненга. Ай готово. Ето, това е това. Това хотел не е готово вече. Негов е. Не, но. Тон. Да се странно. На моите. Охо. Вижте, ти си сте живе. Продай му. Васко, така е мащи, бе. Германия. Гад си да, не знам. Септември месец. Ти ще сваля си защо, а? Дошъл си, И те беше Германия, а? Вчера бе се здравовахте. Ке кара пас. Него ли? И него, той беше в Германия. Вика, в тая станува. Тия се, мащи това са пъти до чуя, а? Особено с тук, къде съм братствал, а? Да така? С кой бе? С тук. Майка бе? И гад си да тебе. Септември месец бе, ето казах. Убаво бе. Убаво е.